Здравейте! Аз съм Преслав. Здравей, Преславе! И днес ще ви покажа... Много ми е приятно. Видео Богданов от България. Много ми е приятно. Ще му задам 3 въпроса от филма България. Първия. Как пеш се ориентира като е сляп? Това е много лесен въпрос. Слепите по принцип имат много голям нюх, ако не знаеш. И те са много по-ориентирани по миризма, по усещане и такива неща. И просто, нали, с времето се свиква. Да знаеш, аз ще отговарям като на възрастен. Добре. Да. Втори въпрос. Ти имаш ли въпрос? Или това беше това въпрос? Да. Кажи си друг. На моя казва, че за следващата седмица. Много подготвено интервю. Втори въпрос. Втори въпрос. Защо Онуфри си поръчва пица точно в момента, когато намират извънземно? По случайност той не е знал Онуфри. Просто Онуфри е разбрал, че предоставката, ако мини повече от половин час, ще е безплатна и решил да се възползва. И то по случайност, не когато трябва. И последния. Ти да не обвиняваш Онуфри за смъртта на Аспарухов? Не. Не, нали? Кой е виновен за смъртта на Аспарухов, между другото? Пешо. Що Пешо? Те се скараха и за да го спаси Онуфри. За да искаш спаси да кажеш Аспарухов, защото спаси Пешо, ама той Пешо не е виновен. Той Аспарухов можеше да не го спасява. Не мислиш ли? Не знам. Извънземно. Май доста факти бяха. Тъй, че никой не е виновен. Доста неща се случиха. Много трудно. Да. Добре, и сега най-важният въпрос. Третия. Кога, ще ти подскажа, кога да очакваме? Кога да очакваме 26-ти епизод на България? Да, 26-ти епизод на България го очакваме август. Обещавам. То на съвсем наскоро. Да. Добре. Получи ли се? Кажи благодаря. Благодаря за интервюто. И аз благодаря. И айде да видим това колко гледания ще има. Дали няма да има повече от 200. Бум! И това беше всичко за този клип. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате.